И 10 декември едно малко разсъждение на това, което се е случило. В смисъл така, че имаме една много голяма дилема. Значи, по принцип, за инвалидността ми дават много голям процент и заради това, защото съм бил в психиатрията и имам психични такова, нали. Майка ми обаче иска да се прекрати с това и да се стана нормален, нали, на всяка майка. И аз зато и не пия никакви лекарства, спрях ги рязко и нищо не пия за психиатрията. То е хубаво, не е добре работа. Аз останах и без сили и сега ми е не е добре хич работа. След нова година, тъй като сега няма направление, ще отивам не на невролог, такъв дето за инсулта, такъв ще бъде да питам да разберем защо нямам грам сили. Аз не мога клекна 2 пъти. Силите ми изчезнаха, може да съм прост, нали, да забравям, но силите им поне трябва да са. Ето нямаме сили. И зато и края на началото на другата година, вече януари, февруари, ще видя кой ден, кой месец. Ще взема отпуска понеделник, вторник, ще отида на лекар и на психиатър ще ида обаче. Колкото и да не иска майка, ще отида да питам нормално ли е това. То не е нормално, те ми казаха, че такива лекарства не се спират рязко. Аз бях на някакви зверски дози. Да, на зверски дози бях. И ги спрях само и само, за да мога да карам. Защото колкото и да ми казват, че можеш да караш с дадено лекарство, принципно не ми се рискуваш. И заради това. И това е от мен. Ще го кача и този клип в YouTube. И така. Всичко добро. Всички.